Пробвал съм го. Ето, отиде нагоре, нищо като двама. Зависи колко ме чакат. Добре. Зависи дали са разсеяни или не. Ого, ти де си, бе? Вървя. Не, приса с мионцата. Рано е още да... Той тръгна вече. Артилериите бият някакъв. Да ти еба майката! Не може да караш танка, бе. Не бе, като закачи там е отвратително, гледай. Продължава сега, сега най-вляво държиш. Ама не де вървя толкова, върви малко по-вдясно. Ето свекна. Да, те ме видяха 100 пъти. Той точно 7 не играе, стреляйте пак там, где беше. Не да и бъга да еба, няма ли го правят това, бе? Ама много в края вървиш вече. Какво да правя, бе? Ниското. Да карат танка, бе. Не да го кара, бе. Стреляйте пак, где беше точно 7. Аз с тази предня не съм играл най-ще от 4 дена. Тъй, да предполагам, че ще направят атака. Тук имаш само едно Т-54 и седмака, мисля, че не играеш. Тъй, че могат да направят атака от тук. Той не беше 54-ката. Тека да светнат до сега. Пантера. Те. Добре. Сега сте ходили там напред, сега сте ходили. Някакви дървеца паднаха там. Това артилерията. Къде? Къде паднаха? До камп. Там Светлан ще ги насвети писи, шурка. Ще насвети го бачка оптиката, някой глава се кой е насрал. Сега играта на предния крат, не на това. Тихо сега, значи, слушайте ма, всичките ще се групираме и тук тъй. Двама ще тръгнат отгоре, от тука, оп, свети нещо. Артилерии. По водата. Тихо, артилерии. Светулка, няма да стрелям. Не стреляй! Убийте го. Те унищожи. Артилерията да убият. Артилерията да го уби. Това е къмилен някакъв. Браво. Сега, тихо, Кънингъм. тихо малко. Тихо. Мауса остава само Мауса тука. Всичките се групираме и тука и тръгваме атака. Ай, групирайте се. Артилерията им да сме пръдне, че се местят на някъде. Тръгваме ли? Рано, чакайте, аз съм много далеч, аз още не съм дошъл. Ситьо, качи са горе до милницата и стой там и аз до тебе. Там са вече сигурно. Ситьо, дай нагоре към милницата, ма предпазливо докато дойде. Една артилерия за кой? Окей. До мелницата сигурно има техник там. Само по Те плотна, артилерията до бялата включват там. сграда. Половината елате и тук е някъде, а пък аз се Ситьо ще качим горе. Те сега ще седнат. Никой не ги кара да пътуват още, докато се качим нагоре. Добре, ай чакайте ни да се качим път. Почвайте я се намисляте, елате от страната ми, ето тук по-горче. Артилериите ще фаните ли горе на мелницата, на бъйчето? Държи. Аз още. Артилерии, тя прицелите мелницата като начало. Там сме. Ако искате, мога да прицелите и мелницата.
Мелницата ще бъда аз. Отгледали я до това. И големи хитряци, бе. Както го не вики. Ако не Той тръгнат горе, единиците чакай малко. след малко. Значи като ти где да отиваш пуш? Не, чакам. Значи ще им тръгнем едновременно и ние отгоре и ти отдолу и да... Какво става да това? Ай, децата по средата, тръгнете малко напред, защото бая назад. Аз съм почти мелница вече. Ай, тръгвам. Газа си ги пише. Ей ги се. Така имаме 64-ка. Те са две. Готово. Няма... Сичо, на ти няма влизаш бой, ти ще гледаш да бягаш към артилериите им, чули? Чо? Много вероятно. Ето е една, те всичките са там. Всичките са тук, лоша работа. Артилериите помагай. Сичо, гледай да ги подминеш тия скъпян. Ето един сет на базата. От тук няма минем вече. До тук добре. Та артилерия май напред. Че съм се. Един сет на базата. Артилериите целете пред всички. Аз съм на на 54 54 живот на повече. Ето една 270. Ай, две артилерии. Боже, какво правят тия, бе? Запали го. Боже, тия кесат на базата. Ебати брисат. Огър, върви се, рей. Никой да ни стреля по мен, то се мой. Някой го уби от тяхната... Аз се покривам да стрелявам. Бери ги.